Здравейте, Дари Мария, тези от вас, които ме познават, аз съм Ивана и днес ще изподеля моите съвети и трикове как винаги да изглеждате добре на снимка. Без значение дали се снимате за удоволствие с семейството и приятелите си или искате да развиете Instagram профил, според мен това видео ще ви бъде много полезно, така че останете до края. Аз не съм професионален модел, но през последните 5-6 години се снимам почти ежедневно, като се снимам не само за моите социални профили, но се снимам и в различни кампании за различни брандове. Така че през години съм открила кои неща работят за мен и кои неща могат да бъдат приложени на практика от всеки, за да изглежда перфектно на всяка една снимка. Преди да продължим нататък с видеото, се абонирайте за канала ми и ме последите в Instagram. В него нагледно можете да видите как се е развил моят стил в снимането и в позирането, така че ако скролнете малко надолу, ще видите как през годините моят стил се е променил. Според мен в момента се справя много по-добре, отколкото преди 4-5 години, когато все още не можех да свикна да заставам пред камерата, как да задържа пред нея. Изобщо не бях открила кои са моите тайни за това винаги да изглеждам добре на снимка. Сега е време да пристъпим към съветите и триковете, които искам да споделя с вас. Тук искам да кажа, че не съм ги подредила по важност, така че следваме някакъв мой план, който съм си създала, но всяка една от тези точки според мен е еднакво важна, за да изглеждате и винаги да се харесвате на снимка. Първата точка, която искам да засегнем, е изражението и начина, по който изглежда лицето ни на снимки. През годините установих за себе си, че се харесвам повече на снимки, когато съм с определено изражение. Това, разбира се, нямаше как да стане, освен с много упражнения, но това е първият съвет, който бих ви дала, за да разберете как винаги да се харесвате на снимки и винаги да изглеждате добре, е да застанете пред огледалото и да тренирате различни изражения. Пробвайте различни неща, различни усмивки, различни изражения, различни емоции, пресъздавайте различни емоции. Изобщо има много неща, които може да опитате. Ако го правите често, ще установите кои са израженията, с които най-много се харесвате и след това ще може да ги пресъздавате за снимка. По този начин аз открих израженията, с които най-много се харесвам на снимка и може би сте забелязали тази тенденция в моя Instagram профил. Аз почти на всички снимки се усмихвам, просто защото смятам, че това изражение ми отива най-много и аз най-много така се харесвам. Но има хора, които се харесват с по-отпуснато и неусмихващо се лице. Не искам да кажа намръщо, но по-скоро мисля, че отпуснато е по-точната дума. Аз, например, много рядко се снимам така, защото просто не се харесвам и не мисля, че излизам добре на снимка, така че най-добре вие сами за себе си да откриете кои са вашите изражения. Тук също вмъквам, че е много важно да откриете и кой е вашият профил. Повечето хора, които се снимат често, вече са установили кой е техния фотогеничен профил. Моят фотогеничен профил е десния, затова много често може да видите, че на снимки съм обърната с този профил към вас. Почти никога нямам снимки с този профил. Знаете, че лицето ни няма една и съща симетрия. Моето лице е доста различно от ляво и от дясно и съм забелязала наистина, че има разлика, когато се виждам на снимки снимани от тази страна и снимани от дясната страна. Когато тренирате пред огледалото, вижте кой профил харесвате повече. Когато веднъж установите кой е вашия профил, след това ще бъде много лесно, защото за мен сега дори когато правим групови снимки, без значение дали с приятели, с семейство или пък с други инфлуенсъри на събития, аз знам кой е моят профил и винаги когато трябва да се наредим за снимка, се нареждам винаги с ето този профил и винаги заставам така на снимка. Без значение дали гледам право към камерата или леко съм завъртяла глава, винаги гледам фотографа да е от дясната ми страна. И също така съм забелязала, че и много момичета, които също знаят кой е профила им, веднага се нареждат по начина, по който искат да изглеждат на снимка. Много се радвам, когато някои от по-близките ми приятелки, с които често се снимаме, имаме различни профили. Например, моя десния, а на някои от моите приятелки е левия. И се получава перфектно, защото така и двете винаги може да заставаме една срещу друга и да си направим готини снимки, без да се налага някой от нас да прави компромис. Това до някъде може да ви звучи глупаво, но пък съм сигурна, че в момента, в който разберете кой е вашия профил и започнете винаги да заставате с него към камерата, ще ми благодарите и ще се радвате, че сте го открили. Аз използвам моя профил не само когато се снимам сама и когато мои приятели ме снимат, но дори когато правя професионални фотосесии, винаги съобщавам на фотографа, че предпочитам да бъда снимана от дясната страна. И съм много благодарна, че по-голяма част от тях винаги се съобразят с моите изисквания, защото както аз, така и те знаят, че за да бъде една снимка красива, аз трябва да се чувствам уверена и да се чувствам добре в кожата си. Затова е хубаво да откриете кои са нещата, които ви карат да се чувствате добре и ако нещо малко като любимата ви усмивка за снимка или любимия ви профил могат да превърнат една снимка в уау, защо да не го направите? Така. Втората точка, за която ще си говорим, е светлината. Според мен светлината е от изключително важно значение, за да изглеждате добре на снимка. Тя не само прави нещата около вас да изглеждат по-добре и да създава различна атмосфера, но също така влияе на начина, по който вие изглеждате. Моят съвет е винаги, когато може да използвате естествена светлина. Голяма част от моите снимки са направени точно на такава. Да, за някои от снимките у дома използвам изкуствено осветление, защото някои части от нашия апартамент не са достатъчно добре осветени от естествена светлина.
светлина, затова имам нужда от допълнително осветление, но искам да ви кажа, че ни от най-любимите ми снимки и на тези, на които най-много се харесвам, са точно на естествена светлина. Така че моят съвет, когато се снимате вкъщи, без значение дали е за селфи или за снимка в цял ръст или нещо подобно, винаги заставайте с лице към прозореца. Естествената светлина ще подчертае чертите ви, няма да се очертават различни сенки, няма да се очертават различни неравности по лицето, изобщо ще изглеждате по възможно най-добрия начин. Ако снимате навън, би ви посъветвала да го правите сутрин или следобед, когато слънцето не е точно над вас, защото на обяд, когато слънцето мине над вас, не само че ще ви пречи на очите и няма да виждате нищо и ще трябва да ги присвивате, но и сянката, която пада около очите и около устата и носа, изобщо няма да ви хареса. И това са едни от снимките, които съм правила и никога не съм се харесвала. Затова е много важно в коя част на деня се снимате. Също така може да издебнете и Golden Hour или златния час. Това е точно по залез слънце, когато светлината е наистина брутална. Тук ще сложа снимка, която е правена точно в такъв Golden Hour. Тя няма абсолютно никаква дори цветова обработка. И ако можех, по-често бих улавила такива моменти, но не винаги успявам, така че ако искате интересни снимки, това е добра идея. Друг съвет, който бих ви дала, когато снимате навън, е да не снимате точно на ярко слънце, а да изберете по-сенчесто място, тъй като така и вие ще може да изглеждате нормално и няма да си присвивате очите, но и също така самата светлина няма да е толкова силна и ще може да направите красиви снимки. Яркото слънце не винаги е гаранция за хубави снимки, особено ако нямате допълнителна техника, с която да манипулирате светлината, така че по-често избирате по-сенчести места. Стигаме до следващата точка, а именно позата и позицията на тялото. Това ми беше една от болните теми. Мисля, че доста бързо установих частта с изражението и как се харесвам в лице на снимка, но дълго време страдах, че не знам как да застана на снимка. Просто винаги заставах ето така и не знам, просто бяха много скучни снимки, не знаех какво да правя с ръцете си, не знаех какво да правя с тялото си, но с времето установих някои неща, които работят за мен, като не съм си ги измислила, разбира се, това са идеи, които съм си откраднала от други хора, които се снимат. В Pinterest може да откриете много вдъхновение, но в друга точка ще си говорим за вдъхновението. Сега ще се фокусираме върху позите. Първият съвет, който бих ви дала, свързан с позата, е когато се снимате, да не се снимате право срещу камерата, а винаги да се завъртате леко встрани. Аз много рядко даже не си спомням кога последно съм се снимала, застанала право срещу камерата. Винаги съм леко встрани и лицето ми е обърнато към камерата, но тялото ми е леко встрани. На някои места съм чела, че 45 градуса е перфектното завъртане, което може да направите, но тъй като аз самата не знам точно колко са 45 градуса, предполагам, че и много от вас няма как да знаят точно колко са. Затова ви казвам, както сте срещу камерата, съвсем леко се завъртете, така че да се вижда повече едната ви страна. Според мен така тялото ви изглежда много по-слабо, виждат се извивките и изобщо ще изглеждате много по-стегнати и оформени. Поне при мен върши работа и това е трик, който използвам винаги, когато се снимам в цял ръст или пък до средата. Общо взето мисля, че всеки път, освен ако не си снимам само лицето за селфи, винаги използвам този трик. Така че мисля, че ще проработи и при вас, особено ако се снимате с бански, тогава работи много добре, тъй като наистина могат да се видят извивките на тялото. Следващия съвет, свързан с позата, е малко подобен на първия, но е свързан по-скоро с позата на главата. Както ви казах, аз никога не се снимам право застанала срещу камерата и ако сте малко по-наблюдателни, сте забелязали, че мисля, че на всичките ми снимки съм с леко наклонена глава. Не знам, вече ми е станало толкова естествено, правя го съвсем несъзнателно, но в началото наистина опитвах да си накланям главата. Така че това е нещо, което вие може да пробвате следващия път, когато се чудите как да се снимате. Моят съвет е съвсем леко да наклоните главата. Не е да изкривите, ми съвсем леко да наклоните. Тъй като моят профил е десния, в този случай главата ми е наклонена надясно. Според мен така самата снимка става малко по-закачлива, малко по-интересна. Определено ми харесва повече, отколкото статично стоене и гледане в камерата. Следващия трик, който използвам винаги, когато се снимам в цял ръст, е да поставям единия крак пред другия. Без значение дали имитирам походка, защото снимките, в които вие виждате, че вървя, в повече случаи не вървя, а ми се правя. Но ако искате да ви покажа точно как снимам снимките за Instagram, ми оставете коментар отдолу, ще заснема отделно видео. Но целта на днешното е да ви спомена само някои от триковете, които са по-важни за всички, които се снимат. Така че винаги, когато се снимате в цял ръст, за да изглеждате малко по-вталени, малко по-фини и самата ви фигура така да е малко по-красива и краката ви ще изглеждат по-красиви, ако просто поставите единия крак пред другия, а не ги държите двата един до друг. Поне това нещо работи винаги за мен и винаги се чувствам супер комфортно така. Правя го, когато съм облечена с различни тоалети, когато съм по бански, общо взето, винаги, когато съм в цял ръст, винаги краката ми единия пред другия, така изглежда много по-слаба и мисля, че и вие ще изглеждате доста по-слаби и вталени и самите ми крака изглеждат по-издължени.
И като говорим за по-издължени крака, следващото трикче, което ви съветвам да правите, винаги когато се снимате или да помолите човека, който ви снима да го направи, е да ви снима от малко по-нисък ъгъл. Колкото по-отниско се снимате, толкова по-високи изглеждате. Всъщност така много хора заблуждават окото и много инстаграмери сте видяли, че изглеждат супер високи на снимки, а всъщност в живота изобщо не са такива. Всъщност те са снимани от нисък ъгъл. Тук трябва да сте много внимателни обаче, защото има и още едно правило, което трябва да спазвате, а именно това, което е най-близко до камерата, изглежда най-голямо. Тоест, ако човека ви снима толкова отдолу и краката ви са много близо до него, може да изглеждате с големи крака или с големи ръце, ако ви снима близо до ръката, така че внимавайте когато се снимате и коя част от вас е близо до камерата. Т.е. ако искате нещо да изглежда по-голямо, приближете го към камерата, а ако искате да изглежда по-малко, отдръпнете го от камерата. Така че това са трикчета, които може да използвате, за да изглеждате по-слаби и по-високи и определено има разлика, когато снимката е направена отдолу, отпред или отгоре. Определено отгоре според мен е най-лошия ъгъл, защото ще изглеждате супер ниски, с супер малки и набити кръчета. Аз имам много проблеми с това нещо и много мрази, когато Боби ми прави снимки и ме снима така отгоре и аз изглеждам супер набита. И без това не съм с кой знае колко дълги крака, но пък мисля, че ъгъла на снимане може да се погрижи за това да изглеждам с наистина дълги крака. И тук някъде ще слагам и различни снимки, на които може да видите как този начин на снимане се отразява на самата снимка. И като говорим за това как краката ни да изглеждат винаги добре на снимка, без значение с какво сте облечени, без значение дали сте по-бански, дали сте боси, дали сте на токчета, дали сте с маратонки, моето правило, което спазвам винаги, когато се снимам, е да заставам много леко на пръсти. Чувала съм го от много други инфлуенсъри и ще ви кажа защо всички ви съветват това нещо, защото то наистина работи и краката изглеждат много по-стегнати, много по-красиви, много по-дълги, защото цялата ви фигура изглежда много по-добре. Така че следващия път, когато се снимате, дори да сте с маратонки или кецове, съвсем леко повдигнете петите и ще видите как на снимката ще изглеждате много по-високи, много по-издължени и ще изглеждате наистина много по-слаби. Следващите трикчета, които искам да ви давам, са свързани с ръцете. Знам, че аз имам голям проблем с това да се чудя какво да правя с ръцете си, когато се снимам. Предполагам, че и много от вас се чувстват неестествено, когато се снимат и не знаят какво да правят с ръцете си и правят някакви странни пози. Аз вече съм си изработила някои движения, с които се харесвам, като отново и тях съм ги установила с пробване пред огледалото, снимане много, пробване на различни пози, когато се снимам, особено когато се снимам сама. Искам да ви кажа, че тогава пробвам най-различни неща и всъщност така съм установила кое ми отива най-много и как се харесвам най-много, тъй като това е доста субективно. Аз лично публикувам снимки, на които аз се харесвам и за мен това е по-важно от това кой как ме харесва повече. Така че надявам се и вие да следвате този принцип, да е по-важно за вас вие дали се харесвате, а не дали другите ви харесват. Да, връщаме се на ръцете. Какво да правите с ръцете си, когато се снимате? Най-лесното, което може да направите, е винаги да направите някаква поза с ръцете, която да е много нежна. Защото има много начини, по които да добавите ръцете в снимката си, да си играете с косата, да си оправяте нещо от туалета, да си закопчавате чантата или нещо подобно. Изобщо винаги ги вкарвайте в кадъра, не ги дръжте свити в юмруци, не ги дръжте странно опънати, не ги криете в джобовете, ами просто се опитайте да ги държите възможно най-естествени. Следващия съвет, който бих ви дала, за да направите снимката още по-хубава и за да задържите ви още по-естествено на нея, е да добавите различни аксесуари, предмети или както на английски се казва props. Такива неща могат да бъдат аксесуари като шапка, шал, чанта, цветя, вестник с писание, някаква храна, някаква напитка. Всичко, което може да допринесе не само снимката ви да има някаква история, да има нещо по-интересно в нея, но и вие самите да държите или правите нещо с нея, така че да изглежда много по-естествена, да не се чудите къде се държите ръцете, да не се чудите на къде да гледате изобщо. Този тип аксесуари допринасят супер много за атмосферата на снимката, така че моят съвет е винаги да използвате такива неща, без значение дали се снимате за удоволствие или за спомен, или пък се снимате за да развиете Instagram акаунта си, като мисля, че за този тип снимки са най-важни. Следващия съвет, който бих ви дала, за да направите красиви снимки и интересни снимки, е да се движите докато се снимате. Без значение дали снимате с професионална камера или с телефон, е хубаво да правите колкото се може повече снимки всеки път, когато някой ви снима. Просто го помолете постоянно да натиска бутона за снимка, а вие смените различни неща в позите си. Може да е леко в главата, в брадичката, в изражението, в позата. Движете се, танцувайте, развявайте коси, движете ръцете си, играйте си с различни неща покрай вас. Изобщо вкарайте движение
в снимката. Тази точка бих ви посъветвала също така и да се забавлявате. Не спрете да мислите какво си мислят хората за вас, какво ще си помислят минувачите. Направете го за ваше удоволствие, забавлявайте се. Нека тези снимки ви носят удоволствие. Пробайте нови пози, пробайте нови изражения и го направете за удоволствие. Не го правете на сила и не се притеснявайте как изглежда отстрани. Това няма абсолютно никакво значение. Аз вече почти съм претръпнала, бих казала, че почти напълно съм претръпнала от това да се снимам пред хора и не се притеснявам чак толкова, но в началото наистина и аз много се притеснявам, когато минувачи ме гледат, а пък аз трябва да позирам за снимки, така че отпуснете се. Видя, че когато сте отпуснати и се чувствате комфортно, се получават едни от най-добрите снимки. Следващата точка, която искам да засегна тук, затова винаги да изглеждате добре на снимки, да се чувствате добре, е да се погрижите за външния си вид, когато знаете, че ще се снимате. Особено когато ходите на някакви събития, например сватба или нещо подобно, предполагам, че повечето от вас знаят, че ще се снимат, че ще има фотограф или че ще се снимат със семейството или приятелите си. И просто в такива моменти е важно да се погрижите външния вид, свързан с косата, дрехите, лицето ви, без значение дали носите или не носите грим, всичко да е точно както искате да изглежда. Ако има нещо, което може да оправите, оправете го преди снимката. Аз много често съм правила грешките, да съм се хранила и да не съм се погледнала в огледалото, след това да се усмихвам на снимки. Знаете, че много обичам да се усмихвам на снимки и да имам храна по зъбите, така че моят съвет е винаги да се опитате мъничко да оправите външния си вид преди фотографа да ви заснеме, ако имате такава възможност, особено ако сте се хранили или пък ви е духал вятър, да си оправите косата. И относно дрехите и грима няма да ви давам конкретни насоки, всеки знае сам как се чувства най-комфортно с или без грим, с какъв грим. Аз лично знам как да подчертая по-силните си страни, знам как да прикрия по-слабите си страни, така че да изглеждам така, както на мен ми харесва на снимка, така че и тук може да се упражнявате какъв грим ви отива, с какъв грим се харесвате на снимка и да го правите, когато знаете, че ще ви снимат. Относно дрехите, единственото правило, което би ви посъветвала да следвате, е да се обличате в дрехи, в които се чувствате комфортно и които подчертават вашата фигура. Тоест, бъдете внимателни какви дрехи избирате, дали те подчертават силните ви страни или показват слабите ви. Всеки един от нас има неща в тялото си, които харесва и които не харесва, аз също. Затова съм се научила да подчертавам с дрехи чертите, които харесвам и да прикривам тези, които не харесвам. Темата за това как да изглеждаме по-слаби на снимка е много широка. Ако искате, ще направя отделно видео за нея, за това как дрехите, позата, светлината, всичко влияе върху това как изглеждаме на снимка и как един слаб човек може да изглежда по-добел и един по-пълен човек може да изглежда много по-слаб. Така че ако искате такова видео, ще направя отделно. Но това, което най-основно искам да запомните от тази точка, е да избирате дрехи, които подчертават силните ви страни и дрехи, в които се чувствате комфортно. Защото, както и преди малко подчертах, само когато вие се чувствате комфортно в кожата си, може да предадете това настроение на снимка. Аз лично нямам снимки, на които съм се чувствала зле и на които да се харесвам. Мисля, че винаги ми личи, когато не съм се чувствала добре по време на снимките или когато са ми правени снимки и аз не съм била в настроение или пък нещо ме е притеснявало, така че важно е да се чувствате добре. Един от последните съвети, който ще ви дам, е свързан с вдъхновението. Никой не е измислил топлата вода. Аз не съм измислила топлата вода, нито много хора, които виждате, че се снимат в Инстаграм. Не, ние сме се вдъхновили от нещо, което сме видяли. Затова моят съвет, който мога да ви дам, е да си търсите вдъхновение винаги, когато ще правите снимки. Без значение дали е за грима, прическата, позата, изражението, самата стилистика на снимката, изобщо може да намерите страшно много вдъхновение в Pinterest, в Instagram и може да си ги запасвате в различни табла. Аз, например, имам табло в Pinterest, което е само за позиране права или пък само за позиране седнала. По същия начин може да си запазвате и Instagram снимки, които са ви харесали и когато дойде момента да се снимате, да пресъздадете изражението или позата или нещо в атмосферата на снимката. Изобщо има много начини, по които да се вдъхновите за една снимка. И тук не казвам буквално да изкопирате снимката, а просто да се вдъхновите от начина, по който е застанал човек, как е застанал, как изглежда, какво излъчва, неговото изражение, неговата поза. Изобщо може да научите толкова много неща, само наблюдавайки други хора, които го правят. Последният съвет, който бих ви дала, за да изглеждате винаги добре на снимки и да се харесвате на снимки, е да си правите колкото се може повече снимки. Това е основното нещо, което съм правила през годините, а именно да се снимам постоянно. Всеки път, когато сме навън, моля някой, Боби или който сме да ми направи няколко снимки, така съм се научила как се харесвам, как да застана, за да се харесвам, как изглеждам в различни пози, как изглежда лицето ми в различна светлина, при различна светлина, с различно изражение, защото
постоянно снимане, постоянни тренировки и пред огледалото, и с снимки може да го правите и сами. Знаете, че голяма част от нашите телефони имат таймери, с които може да си направите снимките и съвсем сами, може да си вземете и дистанционно, отново да се снимате сами, защото има хиляди начини, по които да тренирате и да ставате все по-добри в това, което правите, без значение дали го правите за удоволствие или го правите за да развивате Instagram акаунта си. Надявам се, че моите съвети са ви харесали и са ви били полезни. Ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Ако искате да правя повече такива видеа, в които ви давам трикчета и съвети, които са проработили при мен, когато съм развивала Instagram акаунта си или когато съм се учила да позирам, или пък имате нужда от идеи за различни пози или пък други подобни неща, свързани с снимането и най-вече с самоснимането, тъй като аз съм задобрела доста в тази част, ще се радвам да направя отделни видеа. Оставете ми отдолу, ако имате идеи за такива видеа, ще се радвам да ги направя за вас. Това е всичко за днес. Благодаря, че станахте до края на това видео. Благодаря, че отново отделихте от времето си, за да го прекарате с мен, и ще се видим отново съвсем скоро. Чао, чао!